Здравейте, приятели! Тази вечер ще ви покажа моята рецепта за пълнени гъбки. Какво ще ми е необходимо? Ето, както виждате, тук съм вземал 2 тарелки с гъби. Ще ни е необходим шпеков салам, една глава крумит лук, малко масълце, както и топено сирене. За целта съм вземал това на Филаделфия, тъй като по принцип предпочитам да вземам от тези, които са на купчета на триъгълничета, но тъй като нямаше, вземах в кутийка, също ще ни свърши работа, като подправки черен пипер и сол. Какво съм направил, с какво ще направим плънката на нашите гъбки? Както виждате, вече съм отделил пънчетата на страна. Ето ги къде са. И с тях ще направим плънката за нашите пълнени гъбки. Нека да започваме. Ето така, в тавата за печене от нашата фурна вече съм сложил кухненска хартия за печене. Измил съм и съм наредил гъбите в тавата. Какво правя след това? Вкусявам с сол, като поръсвам обилно във вътрешността на всяка една гъба по-отделно. Ето така. Гъбите по принцип носят на сол. Дори да падне малко отвънка не е фатално. Ще направя също нещо после и с черния пипер. Станаха още двечки. Така, това е достатъчно за сега. Сега вкусяваме всяка една по-отделно и с черно пиперче. Ето така. По този начин. Сега, тъй като ми е трудно да държа телефона с едната ръка и да работя с една ръка, ще дам на пауза това видео и какво следва от тук нататък. Ще сложа по малко масълце във вътрешността на всяка една гъба и ще сложа тавата в фурната, за да започнат да се запичат самите гъби, докато се разтопи самото масълце. Ето вижте, сложил съм във всяка една гъба по малко масълце, изглежда по този начин. Предварително съм включил фурната да се загрява на 250 градуса с вентилатор и сега ще ги оставя вътре за около 5 минути, докато се разтопи самото масълце. През това време съм подготвил тигано на котлона и се заемам с приготвянето на плънката. Ето така, скъпи приятели, в това тиганче съм използвал пънчета от гъбките, които съм нарязал наситно, както и самият лук. Включил съм котлона, сега ще ги запържим. Ще добавя малко олио в тигана. Това е нашата плънка. След като се запържат малко, към тях ще добавим шпековия салам. Само да допълня, че от цялата стафета съм използвал само половинката. Ето къде е в тази купичка, предварително съм я нарязал. Ще вкуся нашата плънка с сол и черно пиперче също, никакви други подправки. Ето така. Нашата рецепта е изключително лесна и бърза за приготвяне, а също така е изключително вкусна. Ето, лукът и пънчетата на гъбките вече са почти готови. Сега следва към тях да добавя и шпековия салам за няколко минутки. Предполагам, че през това време и гъбите във фурната ще са почти готови, след което ще ги изкарам и ще ги напълним с нашата плънка. И ще ги върнем отново в фурната за няколко минути и нашето ястие е готово.
Изглежда апетитно и вкусно. Вижте, скъпи приятели, как самите гъби са си пуснали сосче заедно с маслоцето. Ето. Какво ще направя? Сега ще взема това сосче, което е пуснало от тая гъбка и ще го излея при нашата планка. Така смятам да направя с всички гъби. Да върна сосчето тук при планката ни, да го умеся хубаво, след което да напълним гъбките с нашата планка. Ето вижте как съм напълнил гъбките с нашата планка. А сега върху всяка една ще добавя с тази лъжичка и малко топено сирене, след което следва да ги върна за няколко минути във фурната, докато топеното сирене се разтопи и нашите гъби са готови. Ето вижте за какво става на въпрос. Върху планката добавихме малко топено сирене и сега ги връщам за около 2-3 минути във фурната и гъбите ни са готови. Ето го и нашия финален резултат. Ето по този начин трябва да изглеждат нашите гъбки. Мога да ви гарантирам, че са изключително вкусни. Опитайте, няма да сгрешите. Да ви е сладко.